Парламентът отхвърли поредното вето на президента, наложено върху закона за държавната собственост. Основна цел на промените е да се оптимизира и ускори процесът по изграждане на значими национални обекти, както и насърчаване на инвестициите в индустриалния сектор за повишаване на икономическия растеж и създаването на нови работни места. От трибуната на Народното събрание заместник-председателят на правната комисия в парламента от квотата на НФСБ Християн Митев разясни защо аргументите на ветото за нарушаване правото на собственост на гражданите са неоснователни. 7-дневен срок от постъпване на искане от органа издава акта за отчуждаване или от инвеститора, съдът в закрито заседание допуска предварително изпълнение на акта за отчуждаване, когато това се налага да се защитят особено важни държавни или обществени интереси при наличието на следните условия. Т.е. тази норма е императивна, няма как без тези условия да бъде продължена процедурата по отчуждаване. Първо, слязал в сила подробен устройствен план, имотът е отреден за изграждане на национален обект или обект с национално значение по смисъла на Закона за устройство на територията. Точка 2. Имотът не е единствено жилище на собственика. Точка 3. Най-важната точка в този случай, която всъщност изцяло опровергава твърдението на президента за дори сянка на съмнение по отношение на конституционно съобразността. Именно определеното с акта обезщетение е внесено по сметка на правоимащите деца, а в случаите по член 39 алинея 1, както и в случаите, в които ни е предоставена сметка от правоимащите деца, по сметка на областния управител. Тоест, изпълнени са условията, които Конституцията казва и които са цитирани в мотивите на ветото, отчуждаването на частна собственост за осъществяване на важни държавни или общински проекти и нужди да става само след предварително и равностойно обезщетение. Другият мотив е свързан с това, че Министерски съвет с решение може да обявява обекти с национално значение. По отношение на направения анализ в мотивите за това, че тук с решение на Министерски съвет могат да бъдат обявявани обекти с национално значение, прекалено се разширявал техния обхват, аз смятам, че пък от друга страна по този начин всъщност се постига изцяло публичност и прозрачност и на практика, ако бъде обявен с такова решение обект, който не отговаря на съответните законови изисквания, то няма как това да остане незабелязано и този акт на Министерския съвет няма как да не бъде оспорен, включително от заинтересованите лица. Християн Митев допълни още, че за пореден път сме свидетели на вето, мотивирано и основано на псевдоправни аргументи, които не отговарят на същността на закона и на това, което е предвидено в него.